Coraima Torres. Osvaldo Rios. И Хенри Сото. Серийният филм Касандра. По идея на Делия Фияйо. Участват още Рул Хикес, Кармесита Падрон, Нури Флорес, Есперанса Магас, Александър Милич, Карлос Ареаса, Илена Родригес, Иван Тамайо, Лоли Санчес, Фернандо Флорес, Вероника Кортес, Хуан Франкис, Ерика Медина, Рафаел Ромеро, Сесилия Вилереал, Роберто Мол, Мими Силс, Мануел Ескулано и други. Режисьор Грацио Д'Анджело, 131 епизод. Хема, ще ти кажа нещо. Предай на Касандра, че няма да й позволя да се подиграва с мен. Луис Давид. Прекалено скоро е. Прекалено скоро. Нека да отмени сватбата, защото иначе аз ще го направя. Разбрали? Извинявай, Луис Давид. Извинявай, че ще ти го кажа. Но мисля, че се държиш неразумно. И защо? Касандра страда много. И има право да бъде щастлива. Ти трябва да оставиш на мира и да й позволиш. И какво? Да не оцени дори малко жертвата, която направих за нея. Да има наглостта, да се омъжи за друг. Само седмица, след като се признах за виновен, за да я спася, за да не отиде в затвора, за да я освободят. Жертва? Да я спасиш? За какво говориш, Луис Давид? Аз не съм убил брат си, Хема. Тя го е направила. Не, Луис Давид. Тя е била, Хема, тя. Тя е била. Но те моля да не го казваш. Не искам никой да го знае. Няма нужда. Аз не искам да я осъдят. Напротив, аз я оправдавам. Аз си прощавам. И я разбирам. Разбирам как се е почувствала в нощта на сватбата, когато е научила какво й е причинил Игнасио. Повярвай. Разбирам я. И съм готов да платя вместо нея. Но поне да оцени. Да оцени жеста ми. Да не ме кара да се разкайвам за това, което стори, Хема. Луис Давид, тук има ужасна грешка. Касандра не е извършила това престъпление. Но щом не си бил ти, нито тя, значи е бил някой друг. Хема, Хема, чуй ме. Аз намерих кърпата там, на местопрестъплението. Аз открих пистолета в гардероба. Аз я чух да казва колко го мрази, колко го презира. Но Луис Давид... Не желая да продължавам повече. Хема, кажи, повтори думите ми, моля те. Аз й дарих свободата. Мислех, че тя заслужава да оправи живота си, да бъде отново щастлива. Вярвах, че тя ще оцени жеста ми, ще се трогне и поне за известно време между нас ще има сантиментална връзка.
връзка, която ще ми помогне да понеса тази... агония. Да понеса тази самота, която аз сам си избрах доброволно, за да попреча тя да се озове в затвора. Нека ме накара да почувствам, че си е заслужавало, да ме накара да го почувствам, защото аз съм добър, но не съм глупак. Ако Касандра иска да си играе с мен, знай, че ще се забърка в една много опасна игра. Много опасна! Здравей, Доринда. Виж какъв сватбен подарък направи Томас на принцесата. Може да слагаш разни неща. И има музика. Чуй само. Доринда. Бях при Луис Давид. Каза, че е невинен. Че е признал, за да спаси Касандра. Мили Боже, не вярвай на лъжите му. Защо трябва да ме лъже? Защо, Доринда? Напротив, помоли ме да не казвам на никого. Освен това, страда, че Касандра ще се омъжи толкова скоро за Манрике. Не иска да го прави. И ме помоли да я предупредя. Виждаш ли? Иска да провали отново щастието на принцесата. Той е егоист. Дразни се, че тя ще бъде щастлива, докато той лежи в затвора. Не знам, Доринда. Наистина не знам. Мисля, че... Не. Не й казвай нищо. Стига толкова болка и мъка. Доринда, не разбираш ли? Той твърди, че няма да й позволи да се омъжи. Нека да заплашва. Как ще успее? Не е магьосник, за да превърне решетките в захарни пръчици. Не, скъпа. Не искам да притеснявам повече моето момиче. Минало. Трябва да й помогнем да гледа напред. Да. Пазарува ли сте? Чудесно. Да. Марике, бърза. Сватбата наближава. Да. Каза ми, че всичко е готово. Къде ще бъде? Мислим да я направим в хотела. Малка група приятели. И знаеш, ще сключим граждански брак. Нещо съвсем скромно. Щом ще бъде там, няма да дойда. Защо Лили Роса? Защото Хема ще присъства. Лили Роса, нормално е да искам да бъда с Леля си. Но ще се радвам много да дойдеш и ти. Не, Касандра. Няма да дойда. Освен това, съм в траур и не ми е до тържества. Няма да има тържество. Не, няма да дойда. Не настоявай. Не можеш ли да промениш малко отношението си към баща си и към Леля ми? Защо трябва да ги свързваш? Несправедлива си и с двамата. Научих, че чакаш дете.
Когато оставаме майки Лили Роса, душите ни трябва да има само хубави чувства. Без омраза, без гняв. Защо не загърбиш всичко? Забрави го. Елвира ми каза колко много страда Роберто от държанието ти. Касандра, той се ядосва, че не го улеснявам. Че искам да запазя жив спомена за мама. Той иска да приема Хема, да й позволя да заеме нейното място, но аз няма да го направя. Няма. Лилия Роса, разбери, че... Да върви при Хема. Да забрави за мен. Да забрави, че има дъщеря. Няма да му е толкова трудно. Веднъж вече го е направил. Оставил ме, когато съм се родила. Оставил е мен и мама. Израснах без обичта, без подкрепата и вниманието на баща си. Дори да замине, ще ми бъде все едно. Ще се омъжи след 3-4 дни, госпожо Ерминия. Научих от собственика на пекарната, който носи хляб в хотела. Да внимава да не прекара медения месец в затвора, защото аз няма да се успокоя, докато не я видя в килията. Тя трябва да е там, а не Луис Давид. Знаете ли кога съдията ще произнесе присъдата? Не още. Не се знае. Адвокат Оливера може да му помогне да не получи максимална присъда. Той трябва да излезе от там, Русаура. Щом не признава, че го направи, за да я спаси, ще намерим начин да го докажем. Но, госпожо, щом продължава да твърди, че е виновен? Казах ти, че се прави ново разследване. Какво друго ще направят? Какво друго ще открият, след като всичко вече е ясно? А може би не е, Русаура. Може би не е. Има нови следователи, които разследват и аз се надявам, че ще намерят още улики, още факти. Не знам. Ясно е, че съдебният лекар не може да установи дали е стрелял мъж или жена. Не е ясно. Не знам. Това е много трудно за установяване. Знаем, че имало борба, че са били един до друг в момента на изстрела. В подобни случаи е трудно да се установи. Куршумът може да мине малко по-нагоре или малко по-надолу. Независимо от ръста на човека, който е стрелял. Разбира се. Друго нещо. Тук пише, че... Ето го, че колибата е заета. Така е, господин съдия. Има признаци, че някой живее там. Но освен това, има една много интересна подробност. Докато разговарях с хората от района, докато ги разпитвах, разбрах, че мъжът, който е бил до колибата, не е бил Калунга. Мъжът, който е видял предполагаемата убийца, не е бил Калунга. Но той заяви, че я е видял. Дори я разпозна. Да, знам, но хората казаха, че бил друг мъж. Аз не можах да го открия. А за капак Калунга също изчезна. Касандра, колко много подаръци си получила. Да. Всички са много хубави. Особено твоят. Хареса ли ти? На мен ми хареса много. Халата е прекрасен. И е бял. Цветът на младоженките. Купи го, за да го облечеш първата нощ. Да. Касандра, остава съвсем малко време. Обмисли ли добре решението си? Защо ме питаш? Защото не виждам в теб онази радост, онова вълнение, което трябва да изпитва всяка жена.
Това е вторият ми брак, Лелео. Случиха се много неща. Да, да. Касандра. Луис Давид вярва, че ти си убила Игнасио. Така ли каза? Не разбирам, Лелео. Това е абсурдно. Защо тогава се призна за виновен? Защо заяви пред съда, че... Той е виновен, че... Той е извършил убийството. Виж, той... Той е искал да ме спаси. Да, точно това. Да. Искал е да ме спаси, както когато ме заведе далеч. Когато почина детето ми. Касандра, моля те. Не, Лелео, не. Все още помня думите, които каза пред съда. Обясни всичко, което е направил. Стъпка по стъпка. За да обвинят мен. Сега никой няма да повярва, че е невинен. Освен това, не искам да мисля за това. Аз трябва да мисля само за сватбата. За новия живот, който ще започна. Боже. Господин Контрерас, тук, в тази зала, се призна за виновен. А ние се уверихме, че е имал достатъчно причини, за да го направи. И сме убедени, че той е извършил това престъпление. Да, но прокурорът не мисли така. Ще се убеди. Господин съдия, кажете ми, кога трябва да се съберем отново тук? Защото аз ще се оженя за Касандра и ще ми трябва малко време. Ще заминем поне за една седмица. Кога ще бъде сватбата, адвокат Алонсо? След 2 дни. Estas son las mañanitas que cantaba Luis David. Здравей, Норма. Как си? Добре. Сега е точно 9 сутринта. Какво? Да не би снощи да си се прибрал късно? И какво друго мога да правя тук, освен да спя? А нощем самотата ме измъчва най-много. Крача напред-назад, обикалям, опитвам се да заспя, но не мога. Да, сигурно е ужасно. Така е. Знаеш, че не си господар на себе си. Чувстваш се безсилен, че не можеш да правиш каквото искаш. Не можеш да отидеш където искаш. Наистина, това е ужасно, Норма. Ужасно е. Виждала ли си Ектор? Не, защо? За нищо, нищо. Просто го помолих да проучи някои неща. Да, знам за сватбата. Това не е тайна за никого. Наистина ли... Ще се оженят? Да. Кога? Утре. Днес ще се омъжа. Днес ще се омъжа.
Виж колко малки изглеждат светлините долу. Сякаш целият свят е в краката ни. Защото сме близо до небето. Струва ми се, че ако протегна ръка, ще го докосна. Небето си ти. А щастието е да бъда с теб. Днес ще се омъжа. Днес ще се омъжа. Очи? Клайс. Сърце? Калучин. Уста? Муй. Не можеш да се целуваш. Това първата ти целувка ли е? Първата любовна целувка. Днес ще се омъжа. Днес ще се омъжа. Да, Росаура, аз ще отида от любопитство. Поканиха ли ви, госпожице? Не, Росаура, просто сватбата ще бъде в хотела. И тъй като аз съм редовен клиент, ще седна на бара, ще си взема едно мартини и ще гледам церемонията. Мисля, че ще бъде много забавно. Така ли? Кое? Да видя как Касандра се омъжва за втори път за мъж, когато не обича. Първият път се омъжи за Игнасио. А сега ще се омъжи за Манрике. Но никой от тях не е любимият ти Луис Давид. Явно и е писано да остане без него. Горката Касандра. Всичко е готово за венчавката. Скоро ще бъде съпруга на друг и нашите надежди ще умрат. Ранду, важното е да бъдеш щастлива. Утехата ми е, че няма да бъде на онзи, който ми я отне. Дано да го забрави скоро. Явно знаеш, че продължава да го обича. Да. Каза ми го скоро. Преди процеса. Но мисля, че се разочарова, като разбра какъв негодник е. Мъж, който хвърля вината си върху една жена, е страхливец. Така. Добре. Готово. Изглеждаш чудесно. Туалетът ти е семпъл, но много изискан и елегантен. Скъпа, много си бледа. Ще ти сложа малко руш. Искаш ли? Да. Тук е. Току-що пристигна. Кой? Годеникът ти заедно с близките си. Колко си хубава, приличаш на светица. Нали? Прекрасна е. Доринда, съдията дойде ли? Още не, но искаме да вдигнем тост. Хайде, да вървим, чакат ни. Thank you.
Тази вечер. Тази вечер. Не мога да го позволя. Не мога да го позволя. Трябва да ги спра. Хайде, господине. Чете да избегне упреците на Лилия Роса. Да, разбирам. Мъчно ми е, че заради мен. Не, не, днес няма да тъгуваме, Хема. Днес трябва само да се веселим. Да. Пийте! Пийте! Има много шампанско. На здраве, Симон. На здраве. На здраве, приятелю. Чар иска тази вечер виното да се лее като река. Тази вечер е сватбата на принцесата. Мисля, че Ранду пие прекалено много. Да, откакто отвори първата бутилка, не е спрял. Дано да не провали тържеството. Сигурно си много щастлива, Ярица. Касандра се жени за друг и Чар ще бъде свободен. Дано с тебе да те чуе, братко. Дано да те чуе. Ти ли си човекът, който ще я венчае за адвоката? Да, госпожо. Аз съм съдията. Чудесно, господине. За наш късмет. Принцесата е тук. Церемонията започва. Хайде, документите, документите, господине. Извади ги. Да, моля годениците да седнат. Всичко ще се изясни, Хертрудис. Да, това е недоразумение. Синът ми не е направил нищо. Не. Вината е на онази жена, истинската убийца. Да, знам. Знам какви слухове се носят, но когато човек е невинен, няма от какво да се бои. Госпожо, господин Луис, давите тук, видях го. Какво? Господин Луис, давите тук. Хертрудис, ще ти звънна след малко. Дойде един много важен гост. Да, ще ти звънна. Госпожо, господин Луис Давид беше тук, видях го. Къде? Не, вече го няма. Как го няма? Няма го, видях го, че излезе. Къде? Ами вървях по коридора и го срещнах. Останах като вцепенена. Видях го да излиза от стаята си. Но как се е върнал? Какво стана? Не знам, не знам. Дали са го освободили? Не знам, госпожо Арминия, не знам. Трябваше да ми кажеш веднага, Русала. Да, но аз останах като вцепенена, госпожо. Оплаших се, защото той изглеждаше ужасно. Трябваше да ме повикаш. Не, не, не. Реших да го последвам, за да видя къде отива. И? Той отиде в гаража, качи се в колата си и подкара като бесен, госпожо. Господи. Мисля, че е дошъл да вземе ключовете на колата, за да избяга. Русаура, ти се обади, ти се обади. Да, госпожо. Ало? Да, момент, моля. От затвора, госпожо. Ало? Да. Какво? Не. Не знам нищо, абсолютно нищо. Не знам нищо, господине. Какво става?
Луис Давид е избягал. Какво правиш тук? Гледам. Не може ли? Поканени са само тези, които обичат Касандра. Така ли? Виж, аз почти я обичам. Толкова ми е жал за нея. Моля, подпишете тук. Ето тук. Един момент. Не ме очакваше, нали? Мили Боже, какво става? Никой да не мърда. Избягах от затвора, за да дойда тук и, както виждате, държа в ръката си пистолет. Имам пистолет. И съм достатъчно отчаян, за да извърша някоя лудост. Така че, спокойно, искам тишина. Тишина! Церемонията ще продължи, но с една малка подробност. Аз ще бъда годеникът. Това са документите ми. Оженете ни. Спокойно! Спокойно! Успокой се. Аз наистина не знам нищо, абсолютно нищо. Знам само това, което ми казаха, когато ми се обадиха от затвора. Не бяхте ли запознати с плановете му? Не, той не ми казва, не споделя нищо с мен. Мислите ли, че щях да му позволя? Знам, че е постъпил много лошо. Ударил е един от пазачите. Не е сериозно, но е посегателство срещу властта. Какъв ужас. А и едва ли му е хрумнало внезапно? Сигурно го е планирал. Но с каква цел? Съдът реши да търси нови улики. Води се разследване. Кажете ми, госпожо Реминия, има ли някаква причина, която да го накара да избяга? Да, има. И каква е причината? Онази жена се омъжва днес за адвоката Лонс. Къде е сватбата? В хотела. Така, дайте ми документите. Подпиши, Касандра. Не подписвай. Подпиши. Касандра. Тя е съгласна. Ела при мен. Добре. Така. При най-малкото движение ще стрелям. Ясно? Ще стрелям. Разбрахте ли? Разбрахте ли всички? Чуй ме. Това, което правиш, е безумно. Няма законна стойност. Има. Осъществи се пред представител на закона. Има и свидетели. Много свидетели. Симон? Симон, ще се подпишеш ли?
Прави се под заплаха. Не е валидно. Хема, моля те. Подпиши. Подпиши. Аз ще го анулирам. Марселино, моля те, ела. Аз ли? Да. Не, не дей. Кой друг? Кой друг иска да се подпише? Хайде, кой друг иска да се подпише? Хайде. Аз няма да го направя, дори да ме убиеш. Кой още иска да се подпише? Кой? Аз. Извинете. Това достатъчно ли е, господин съдия? Стига ли? Да, но... Ви предупреждавам, че приех, защото животът ми е застрашен и... Не се оправдавайте, господин съдия. Не е нужно. Аз поемам цялата отговорност. Да вървим, Касандра. Не, Касандра! Спокойно, стой мирно. Хайде. Не можеш да я отведеш, не можеш. Пуснете ме. Не можеш да я отведеш. Ще я уби. Искам да го спра. Проклетник! Никой да не мърда. Спокойно. Никой да не мърда. Спокойно. Проклетник! Мамо! Проклетникът я отведе. Искаш ли стол? Огън да го гори. Мамо! Хайде, Касандра, хайде. Хайде. Да вървим. Спокойно. Хайде, да вървим. Не прави глупости, Рандо. Пусни ме. Ще го убия, ще го убия. Остави ме. Луд ли си? Пусни ме, палячо. Трябва да ги последваме. Томас, трябва да кажем на полицията. Направете нещо. Отведе я със себе си. Боже, отведе я. Най-сетне я взе. Отведе я. Къде може да е? Вие трябва да знаете. Не знам нищо, адвоката, да не съм ясновидка. Сигурно ще я изведе отново извън страната. Този път няма да може. Уведомихме властите и всички граници се наблюдават. Знаете, че това вреди много на Луис Давид. Не е нужно да ми казвате, знам законите. Трябва да ги намерим веднага. Моля ви, помислете. Помислете къде може да са. Извинете. Извинете, дали не са във вилата? Точно така. Сигурно я е завел там. Не, не вярвам. Прекалено очевидно е. Но ще проверим. Извинете, ела, Томас. Да. Какъв ужас, Луис Давид е полудял. Освен това е ранен. Рандо го рани? След всичко, което се случи, нито аз, нито някой друг адвокат може да направи нещо за сина ви. Невероятно е колко много злини ни причини онази жена. Но той престъпи закона. Тя го предизвика с този глупав брак с адвоката. Все едно аз не поемам отговорност за това, което може да се случи. Моля ви, успокойте се. Ще ги намерят. Да, но вече са женени, нали? И сега какво? Мили Боже, дано не я нарани. Света Дево, само ако знаех. Аз имах съмнение, Доринда. Помниш ли, че ти казах? Луис Давид ме помоли да предупредя Касандра да не се омъжва за Манрике. Че ако го направи, той ще й попречи. Да, но кой би могъл да предположи, че ще го направи след като беше в затвора? Господи, какъв ужас! Аз бях толкова щастлива. А ти? Защо подписа, нещастнице? Не се жалвай, бабо. Твоето момиче се радва. Сигурна съм.
Огън да те гори. А ти, старче? Аз? Какво можех да направя? А ти, Симон? Аз дори да имам свои разбирания, свои схващания. Проклетник. Дано да го хванат и да го върнат в затвора. Томас и адвокатът идват. Синко. Какво стана, Манрике? Какво? Не сте там. Свързахме се с бреговата охрана. В къщата няма никой. Не са отишли там. Няма ги. Колко е часът? 3 след полунощ. Пристигнахме. Това е първата ни брачна нощ. Гледахте 131 епизод от серийния филм «Касандра». Ролите озвучиха артистите Ася Братанова, Даниел Йорданова, Лиза Шопова, Симеон Владов, Емил Емилов, Степан Сръчиджиев Съра, преводач Силвия Илиева, тон режисьор Венцислав Станков, режисьор на дублажа Димитър Кръстев. Entrégame tu alma, la sangre de mis venas.